По Агро ТВ започва борсовата информация. Здравейте, уважаеми зрители, аз съм Данил Андреев. Настъпиха сериозни размествания при агрокултурите на фючърсните пазари. Причината – публикувания в края на миналата седмица нов месечен доклад на Американското земеделско министерство за глобалния баланс на зърнопроизводството. Най-силни се оказаха промените при маслодайния комплекс, където соята и рапицата изведнъж се оказаха от към губещата страна на чертата, само ден след като отчетоха много добри резултати. Загубите са най-вече в резултат на продажбите, с които брокерите осребряват натрупаните печалби през последните дни. Това означава, че още при следващата сесия можем да очакваме ново повишение на цените. Ето и подробностите от сесията от понеделник. Пшеницата се оказа единствената култура в Чикаго, която остана на зелено. Декемврийските фючърси добавиха половин цент до 594,25 за бушел. При курс на еврото от 1,18 долара, това са 184,99 евро за тон. Във френската столица хлебното зърно със срок на доставка през декември записа плюс от половин евро до 200,75 евро за тон, като при близо 20 000 сделки бяха продадени фючърси за 967 000 тона. Царевицата на борсата в Чикаго загуби 6 цента, до 3,89 долара за бушел, т.е. 129,77 евро за тон. Европейската царевица продължава нагоре. Тя поскъпна с половин евро до 177 евро за тон. От ноеврийските фючърси бяха изтъргувани 26 000 тона. При соята в Съединените щати печалбата, натрупана в края на миналата седмица, се стопи още при първата сесия след почивните дни. Ноеврийският и контракт поевтиня с 32 цента до 1033,75 за бушел или 321,81 евро за тон. Сериозен минус и за рапицата в Париж. При продажбата на 300 000 тона тя загуби 5,75 евро до 388 евро за тон. Вие гледахте борсовата информация. Останете с Агро ТВ.